Драги колеги, градинари, да се заемем с разсада. Вземаме бледорозов разтвор на калиев перманганат. Семенцата ги накисваме тук за около 20 минути. След това ги изплакваме и в една такава чашка пластмасова, която предварително съм продупчила, ето 3 дупчици има на дъното, за дренаж, да се оттича водата. Засипвам около 1/3 около от височината на чашката. Поливам я и семенцата, изплакнатите семенца, ги засаждам по 3 или 4 вътре в чашката. След няколко дена, може да ги закриете да закриете чашката с найлонче, след няколко дена се получава ето това. Ето го. Ето ги, те се издължават нагоре, стават едни хилавички, тънички и вие започвате да се ядосвате, че не са се развили достатъчно бързо и добре. Ето, чакайте да видя още едно да мога да извадя. Ето ги, тук са още по-дълги. Ето ги какви са. Безобразно дълги, и тънки, и слабички, и хилави и всички такива негативни неща. Обаче, вземаме една чайна лъжичка. Ето. Така. И с тази чайна лъжичка засипваме тези издължили се. Ето ги, издължилите се. Засипваме с чайната лъжичка тук. И то се получава ето това. До семеделните листенца. Засипваме догоре. Оставяме листенцата, разбира се, да стърчат. Така, след няколко още дена, те се издължават още тези приятели. Засипваме отново и се получава ето следното. Вече са се появили истинските листенца, обаче са почти на нивото на почвата. Кофичката е почти пълна, повече не трябва да се допълва. Това е съвсем достатъчно. Сега, как да се полива това? За да се избегне сечене на разсада, горния слой трябва да е сух. Затова отгоре аз на практика не поливам. Аз взимам една тенджера, всички 4-5 кофички слагам в тенджерата, ето така. Водата прониква отдолу нагоре през дупчиците. Когато от време на време поглеждам за около 4-5 минути, когато водата достигне примерно на 2/3 от... То си личи влажността къде е. Когато достигне на 2/3 някъде от височината на почвата, прекратявам, изваждам я и по инерция водата прониква още някъде няколко сантиметра нагоре. Това е достатъчно. Горният слой остава сух и сечене на разсада не се получава. Поне на практика при мен до сега такова нещо не е имало. Почвата предварително е изпечена в фурната, стерилизирана за около 30-40 минути при 130-150 градуса температура. Почвата е взета от картичините, които са много хубаво обработени. Къртовете я правят прекрасна, пухкава всичко. Добавям малко пясък, да стане неплътна. И това е съвсем достатъчно. Така, след което покривам ги с найлонче и ги оставям ето така, когато още не са се развили, разбира се, докато не се завърши това да е финалният резултат, поставям ги на светло място и те си растат след това без проблеми до пренасенето им на трайно местоживеене в градината. Така, продължаваме след малко. Ето го вече разсада понапръщял и готов за износ. Ето го докъде е стигнал. Ето. Кофичката е вече позапълнена, достатъчно, повече не трябва да се добавя почва. И след може би седмица, 10 на 15 дена може спокойно да се изнесе и да се засади на терен. По 3-4 доматчета в една кофичка, в едно гнездо ще отидат. Прекрасно се чувстват, не им трябва прореждане, съвсем добре са. Съвсем добре са си така, помагат си и по-ефективно се опрашват. Тук има лампа, която го осветява допълнително, защото все пак светлината не е достатъчно. Сега той е вътре, в кухнята, разбира се, защото навън е много студено. Ето го и следващия етап от градинското доматопроизводство. Закупува се един маркуч за капково напояване. Ето го тук, опъва се маркуча. Той има вградени дюзички. Ето е дюзичката тук. Удебелено е. Фабрично са вградени дюзичките. Зависимо от това
какво ви е желанието. Те са на различна дистанция една от друга. Тук съм си закупил за през 50 см. Ето това е дюзичката. Купувате маркуча. В този край има тапа. Ето е тапата. Вързал съм тук с една свинска опашка. Ето е тапата. И тук е една такава кукичка, с която да се фиксира към почвата. Ето фиксираме тук към почвата. Фиксираме го. И по-натам, ето тук, ето така изглеждат тези кукички. По-натам съм си направил от такава по-дебела тел едни такива фигурки, с които маркуч трябва да се поопъне, да стои опънат и така се забучва се, за да не се нагъва. Когато се нагрее, той почва да се нагъва. Ето така. И след което един предварително закупен найлон 15 микрона, ето го найлона, се опъва върху маркуча, чак до хоризонта догоре. Другия край е включен към градинския маркуч, към чешмата. Към чешмата и поливането ще стане по този начин капково под найлона отдолу. Найлона запазва влагата може би 50-60%. Ако трябва да се полива лятото едва ли не през ден, през два, с този найлон може да се полива един път седмично, примерно. Така, следващия път ще покажем вече засаждането на разсада на терен. Да пристъпим към засаждане на доматите в градината. Закупен е такъв апарат за правене на дупки. Ето, той прави дупка с формата на кофичката от разсада. Ето, аз съм го взел. Имам втори, който съм го забучил вече в почвата. През найлона го забучих. Дюзичката се опипва лесно, като се прокара пръст по маркуча. Тя има удебеление и се опипва лесно къде е. И непосредствено до нея се забива тази джаджа, както се казва. Нека да я извадя. Ето така се вади лекичко с въртене. Така. Понеже не мога да си помагам с една ръка, стана грозно. Ама както и да е. Така и след това тук кофичката ще бъде ушната вътре, с целия разсад барабар, без да се разбива нищо. И се получава, ето, тук съм ги набоцкал натам. Ето ги. Ето така. Полял съм си ги, понеже са прераснали. Разсада не ми е хубав. Прераснала и ги укрепих ушки с по една клечка такава за шишчета, малко да се стабилизират и после вече ще ги доукрепвам. И така продължаваме. И това е крайния резултат от цялата тая сага с засаждане, с разсади, с поливане, пръскане и така нататък. Ето ги как са на въженцата тук. Това ми е любимата схема и модел на отглеждане. Ето ги. Това е финалният резултат. Чакаме да почват да зреят вече, да си ги берем и така нататък. Въженцата ще си останат горе по конструкцията, когато се премахнат растенията. И до година ще се използват от начало пак същите.